картата си и заберем тема дреха, облекло, аутфит под тапета. Значи трябва да е нещо розово. Махам си камерата, за да не пречи. Тук няма ли някакви розови неща, бе? О, мале, натиснах готово. Трябва да ме нещо бежево. Добре, перфектно. Включих си камерата. Добре, този панталон. Сега сме доста добре. Има ли въобще някакви бежеви? Не, пак натиснах, че да е нещо зелено и синьо. Не, това няма нищо общо. Не? Добре, това. Добре. Окей. Добре. Айде! Успяхме да изпълним предизвикателството за още видеа.